Господ е пастир мой, от нищо не се нуждая. Той ме настанява на злачни пазбища и към тихи води ме води. Псалом 22. И сега да се върнем в реалността. Намираме се в България. Златна земя, златно слънце и зелена трива. Кравите в Швейцария и Германия отдавна са по оборите и ядат си лажи и сухи слами, но ние сме в България. Ние сме в България. Имаме невероятно слънце, имаме невероятна трива, имаме невероятни животни. Черно-шарен Холщайн, който произвежда това невероятно мляко, което вие можете да си купите 24 часа в денонощието от нашия млекомат, който се намира на улица Дарвин, номер 7 в двора на къщата. Лек ден на вас, а аз продължавам да се любувам на хубавото време и на тази невероятна гледка, невероятна красота. Бъдете здрави, Бог да ви пази и весели празници!